Здравейте отново, приятели! Днеска се отново с NipDev Channel и днеска ми стана много скучно, защото приятелите ми не са на линия и реших да построя пясъчни капани и да ги пусна и реших да ви покажа. И първо ще започнем с това. Би трябвало да се превърне в пирамида. И пускам. Добре, нещо стана. Да. Моя грешка. И добре, значи пирамида. Уау, о, зъби ми. Страхотно. И както виждате, пирамидка става за капан. И да, пирамида. И тук не знам изобщо какво съм направил. И нека го пуснем. Добре, и тук ли има проблем? И тези построения, като гледате, правят огромен лак, но и стават закапани. Вместо факла отдолу, вие ще трябва да сложите факла. Вместо сложете диамант отдолу и направите пирамида над него. Той ще щупи диаманта и всичко заминава с него. И му взимате работите. Това не знам в какво трябва да се превърне изобщо. И това беше от мен. Скука. И това беше от мен. Довиждане. Очаквайте с клипа на... Ще играем с повече приятели Jailbreak на CS. И очаквайте повече клипове. Моля ви да абонирайте се. Скайпа ще бъде в описанието. И да, чао!